Здравей! Може ли да ме закараш на първата пела на BBYO? Айде, скачай! Но трябва да намерим още хора. Айде, тръгваме! Ето там има някой, струва ми се самотен. Ехо! Здрасти! Здравей! Искаш ли да дойдеш с нас на първата пела? На първата пела? Да? Хайде! Хайде, трябва да съберем още хора. Здравей! Здрасти! Искаш ли да дойдеш с нас на първата пела? Почва ли? Да? Хайде! Хайде! Ехо! Здравей! Искаш ли да дойдеш с нас на първата пела? Искам! Хайде, тръгваме! Ето там има още някой, седи на пейката. Айде! Здравей! Здрасти! Искаш ли да дойдеш с нас на първата пела? Сега ли? Да. Хайде! Хайде! Чакаме ви на първата пела на Борд 19!